Слава да бъде на Господа. Днеска с Божията помощ искам така. Темата ми е да извървим пътя до край. Що казвам така? Защото вижте, Словото Божие има хора, които трябва да са от Господа, но после се върнаха. И това наистина и днес го има за жалост. Има хора, които тръгват след Бога с ревност, с силна вяра, идват после изпитанията, идват трудности и тях вече ги няма. Сега Словото Божие, Исус казва Словото Божие в Матея, 11:20 си казва така. Дойдете при мен всички, които се трудите и се обременяват, ще успокоят. Отче, апела, призивът на Господа е към всички хора. Без значение в кое време на историята живее, без значение къде е в Канада, къде е в Америка, къде е в Австралия, Африка, това няма значение. Призива е към всички хора. Елате при мен, такива, които са с тем, и ще имете покой на душите си. И не напълно ще самият апостол Павел, много интересно, когато наближаваше краят на дните му, който каза така, виж сега, Тимотей казва така, затова аз вече ставам жертва и времето на отиването ми настава. Значи, знаеш, че края наближава, че Бог му даже да разбере, че наистина края е близо и казва така, аз се подвизах доброто воинстване, пътя свърших, вярата я пазих. Това са двете най-важни неща. Има път, който трябва да завървиш, има вяра, която трябва да пазиш. Всичко друго, без значение кой е спечел на тази земя, няма значение вече нищо. Значение пътя да завървиш до край, да пазиш вярата. И казва така, от цялата се пази за мен, месеца правата, който Господ направи не ще ме раздаде в онзи ден. И не само на мен, но на всички събития неговото являване мнение. Виждам, че има нещо, което трябва да преживеем на тази земя. И когато Исус казва Словото Божие, че е важно наистина да разберем, че пътя няма да има винаги само цвете и рози. Много хора... Извинявайте. Много хора, когато говорят за Христос, за могат да привлекат хора и обещават много неща, които Бог ни ги обещава. Като цела при Господа ще бъде наред. Няма да имаш проблеми, няма да имаш трудности. И хората при Бога, ама когато дойдат изпитанията, казват, какво става сега? Едно ми обещаха, пък толкова с друго става. Когато не се представя правилно Евангелието, така става. И хората се разочароват после. Матея 20:30 казва така. Даже прочета предни стихове, да стане ясно. Тук Петър каза, той му каза, Симоне, Господи, ето Сатана изиска всички, за да пресея като жито. Виждам, че има наистина пресяване. Но аз се моля за тебе, да не остане твоята вяра и ти, когато се обърнеш, да утвърди братите си. Сега да ми не казва, че едва няма да има пресяване. Ще има да. Ще види кой затова се иска устояване. И Петър му каза, Господи, готов съм да отида с тебе в тъмница на смърт. Колко е решително. Готов съм, обаче. Господ каза, казвам ти, че Петър, че петият няма да попее днес, докато си отрекал 3 пъти и че не ме познаваш. И така стана наистина. Когато Исус беше хванат, и да ме Согена каза, и той беше там. И той каза, не съм аз, бъркаш жена. После един друг каза, и той беше от тях. И той каза, даже кълнеше, че не познава Господа. И тогава, когато наистина Господ погледна, да се почна да плаче. Разбраш също, че той е просто човек, не може да каже, аз ще бъда съвършен с Господа, няма да има всички проблеми, ще премина така и да не безпроблемно. Словото може не знае, всеки Исус знае, всеки през който ще преминем. Да Словото да се екипираме чрез Словото Божие, да го приемем и да наистина с Господа продължаваме напред. В Словото Матея Исус казва на хората, които чака, ще бъдете мразени от всички народи поради моето име. И който се докрай, той ще бъде спасен. Да какво става, ще има омраза, ще има ненавист, ще има неприемане на това, което сме ние самите. Като цяло сега, Бог знае наистина всеки един, кой прескочи при мен, но човек трябва да бъде готов тези предупреждения. И сега, но много важно, когато Исус казва Словото Божие, този, който устои до край, той ще бъде спасен. Значи съм казал, че този, който не се повярвал Господа, той има сърце си има вяра да устои и ще ми приеме при всяко нещо. А този, който е дошъл така емоционално, някой ме казал, че Бог обича, че идва при Бога, всички проблеми се да дишат и той идва за това. И когато започнат да дадат проблемите, се казва, не, той не е за мен. Имал съм такива проблеми с хората, които не са били наясно къде отиват. И сега ще читаме пример тук Словото Божие, един човек, който дори при Господа. После ще от царя за няколко примера, като цяло. Тук имаше един човек, Лука 9 глава, който гледаше и еуфорията около Христос.
виж чудесата, знаменията и той искаше да бъде част от всичко това нещо. И дори при Господа му каза, а като вървяха в пътя, един човек му рече, ще седам, където идеш. Това е едно решение. Той каза така, аз искам да бъда част от това, което прави този човек. Част от цялото общение, част от цялото събрание. И тогава Исус му каза, не си снимат леговища, не си снимат гнезда, а човешки си няма где глава да послони. Сега дома, той му каза, ти трябва да се няма тази готов на това, което може да преживееш. Не деймиш, че живота беше без цвете и рози. Само така чудеса, знамение и да не... Ще се радваме, ще вървим напред. Ще има един момент, в който се чуеш къде се намираш, ако е така. Тогава ще вземем да ти видиш. И ще видим няколко пример в Стария Завет, така накратко ще минем, да видим, наистина имаше хора в Словото Божие, които преминаха през моменти, в които може всеки един от тях да се върне. И днес, бидейки Божии чеда, всеки един от нас може да премине през такава ситуация, в която да каже, аз не мога повече. Спирам и се връщам. Сега ще кажа първи човек е Авраам. Аз Авраам, не ще го повече за Авраам, но днес ще кажа кратко за него. Тук Авраам 22 глава, от 14, това е изпитание на Авраам. Голямото изпитание, ако мога така. Всички знаем, Авраам е баща на вярата, наистина възхищаем от това, което е бил Авраам, наистина той е бил избран от Бога, имал е деца, Исак и Исмаил, от Исак е дошъл Яков и после да се премена, нали, че са баща на вярата и баща на Израел. Обаче всички този Авраам, дори изпитанието и какво беше изпитанието? Бог каза, дай сина си, когото любиш. Е там на хълма море. И може да си представите сега, Авраам на 100 години, мечтата му, когато има дете. Може да беше богат, почитан човек, богатство, имаше всичко. Всичко това, което може да се пари да се купи, това го имаше. Но нямаше дете. И тогава, когато Бог му каза, ще благословя при много, той каза, аз нямам синик. Там има един слуга вкъщи Елиезер, египтянин, той ще бъде наистина този, който ще наследи всичко. Не каза не той. Ще имаше каза, ще взе и каза силно, че сладите. Разумея се Словото Божие каза, по Исака са на мен твоето потомство. И Бог подари Исак, но около 100 години получи дете от Бога. И когато той те порасна малко повече, той каза, дай си сина, когото любиш. Това беше причината. Не, че Бог се едва да убие детето му, имаше причина. Едно от това което очакваш толкова години, дойде и той стана на първо място него живота. Бог остана някъде в периферията на живота му. Вече той не търси Бога такава ревност да общува с него, защото имаше детенци. И тогава, когато му каза, взимайте, когато любиш, вижте, претварям стоеше въпроса, какво да прави. Може да каже, Боже, виж сега, аз те моля за син, ти ми дай сина. Сега го искаш да го дадеш, аз няма да го дам. Не мога да го дам. Може да кажеш така. Може да кажеш, сте сме тук и да спре. Обаче, Авраам какво направи? Авраам тръгна. И когато тръгна с Бога, той премина през много неща. Вървеше там сега, 3 дена пътуваше, разсъждаваше какво може да стане с него. И когато отиде там на кръста, да излязат на хълма море, и там го доведе наистина, закара сина си и го сложи там вече. Като жертва, издигнал ножа и какво стана? Тогава дори глас от небето и каза, остави, разбраш се върши от мене. И тук е история точно на това, че той може да спре, може да се върне, може да се откаже в пътя, да направи това. Значи много важно вярващия човек да вярва да има доверие на Бога, макар че нещо да разбира, макар че някои неща, които Бог ни говори, които да пускат на живот, може да не сега, да не ги разбираме. Но щом Бог ти е казал, да върши с него, той винаги ще да изходния път. В Словото Божие каза, на хълма Господ ще промисли така, каза Словото Божие. И изходният път идва тогава, когато продължи следваш Бога и по покорство, без значение какво става около тебе. В Коринтияни 10 казва така, никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носите. Но верен Бог, заедно с изпитанието вери изходния път. И наистина, когато отиде там горе, видя, че имаше жертва и наистина всичко да е на място, ако мога да е така. Но имаше път, който трябва да зарби. И сега нищо историята и начало знаем края. Но Авраам не знаеш, че това е изпитание. Когато му каза, не се представя Авраам, това е изпитание, там съм приготвил нещо. Няма такова нещо. Той каза, вземите си и потръгне. Това е Бог. И когато тръгна, Бог беше помислил всичко. След това ще си сега. Йосиф, пак Божия мъж. Йосиф, когато беше малък, имаше сън от Бога. Той сън го сподели с баща си, с брата си. И те тогава погледнаха много с
Странно, защото този сън се покаже, че братята му ще се поклонят, баща му ще се поклонят. И втори път, когато нещо пак сън, пак го сподели и тогава го намразиха братята му. А баща му, тъй като беше любец, му направи шарена трешка. И малко по-късно, когато вече Йосиф отиде да има с храна, там бяха при овцете. И когато видяха, че той е към тях, какво стана? Те казаха, то синове си идва, дайте да го убием. Първи го в рова. Тогава после един брат каза, не, дайте пък да го предадем. Не го убием тук. Изкараха го от рова, после го продаваха на медиамци, търговци. Оттам го продаваха до на Петефри. Виждаме едно след друго. И може да си представите кой е бил душата на Йосиф. Мамата лично не беше, няма ги видя. Тя майка му почина. Баща му беше останал. Видим, виждаш себе си, като вече едва ли ще видим някой баща си. Братите са му най-близки хора го продаваха. Може да си представите какво бил. И когато попадна дома на Петефри, тук Бог поражда бъде с него. И какво се случи сега? Дома Петефри стана нещо интересно. Жената на Петефри, тя беше така малко лека жена, ако мога да кажа така. И тази жена се опиташе, тъй като Йосиф беше красив на гид, да легне с него. Но той знаете го каза, как се греши на моя Бог? Каза Йосиф. Макар че беше в роба, продаден, след това беше в затвора, по-късно, Бог беше с него. Но той каза, как се греши на моя Господ? Виждаме какво беше сърцето му. И не се отказа. И после когато дойде мъжа на тази жена, Петефри, тя направи синировка с къса дрехи и каза, този скажи да ме засили тук. Хвърляха в затвора, макар че той познаваше жена си. Даже затвора пак беше с него. И самата си братка става още по-голяма не се. Той вече си нарече стана, той ще човек затворен. Значи той трябва да приеме без много неща, докато се изпълни Божието Слово в неговия живот. Ще дам още пример Словото Божие с Даниил, си седнахме всяки много. Когато цар Навуходоносор имаше сън, направи един голям образ и каза, това е образ, на който ще се поклоните. Сега ще въпросът казват, тръбите, арфите, китарите се свият, искам всички да паднете. Представете сега, там бяха трима младежи, които се върнахме всяки много. Те вярваха в Бога. И когато в един миг всички затрапи там, облаци напред, паднаха долу, само 3 години останаха горе. И тогава те казаха, тези тримата, те не са покланят на тебе. А ти баща каза, който се покани, ще бъде хвърлен там в пеща. И той отиде, тъй като ги обичаш младежите, той им даде втори шанс и каза, вижте, така и така, втори път ще просвири тръбата, само заради вас. И те знаете какво казаха? Казано е на Господ своя, само ще прочитат на света, да помним. Писано е каза, нашия Бог, комуто ние служим, може да я спаси от пламената огнена пеш и от твоите ръце, царю, ще не избави. Ако не, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма служим и на задният образ, който си поставил, няма да се поклоним. Сега да те бяха решение. Сега някога не кажа, ама изпитанието толкова голямо, не могат да взема правилно решение. Те бяха за твоето решение. Твоето решение е да вярваш Господа, да Бог слуша. Виж, какво ще стане? Той каза, даже да направят, каза, нашия Бог може да избави. Но даже да избави, каза, пак няма. Виждаме какво решение се скрива. И те останаха верни на Бога. И когато те бяха хвърнени в огнената пеш, видяха, че в огнената пеш имаше още един с тях, който причи каза сина на боговете. Това, че Господ беше с тях в огнената пеш. И когато излязаха, после изкараха, тези хора, които ги хвърляха, те умряха от силата на огъня. А те тримата им нямаше нищо. Това не е приказка, това е просто истина. И наистина Бог беше с тях. И това говори, че Бог може да ни избави от всяко състояние. Без да че през какво преминаваме. Ако да е много голямо от това, което преминаваме. Сега, наистина, това са примерно в Стария Завет. Има още много, което може да бъде. Но, сега ще има в Новия Завет. Времето на благодатта сега. Сега, какво значи това? Няколко примерно от самия Новия Завет сега. В Йоанна 13 глава, 36-37, когато Исус говореше на своите апостоли, че трябва да се отива вече от тази земя, и ги иска да ги подготви. Много пъти им говореше в прав текст. Сега отива в Иерусалим, там ще бъде предаден, така и така, така и така. Те постоянно намираха причина, бе, Господи, не разбираха от това, което говори. Петър пита и каже, аз каня да остава, аз ще бъда с тебе, едва не, аз ще бия за тебе. И така видим сега в Йоанна 30 глава, каза така, Симон Петър каза, Господи, къде отиваш? Исус отговори, където отивам аз, не можеш да дойдеш сега, ще дойдеш след мене,
но после ще дойдеш. После ще дойдеш, къде сега не можеш. Тогава се каже, където там отива, сега не може да дойдете, на после ще дойдете, говори за небето. Петър му каза, защо не мога да дойда след тебе сега? Живот си ще дам за тебе. Живот си, виждам Петър, ще да живот си. И съм отговори, живот си ще дадеш за мен ли? И сега ти казвам, петият няма да е пропял, преди да се отрекал тебите от мен, както напред малко. Човека сега, като цял човек ли се може да има амбиция да се знае неща, но като дойдат изпитанията, се започва да променят. Сега нещо, което е важно. В Деяния 8, Словото Божие казва, че Бог даде сила чрез Святия Дух на своите последователи. И той им каза ясно, но ще приемете сила, когато дойдете върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене, както съм тъй в цяла Юдея, Самария и до края на земята. Виждам, че това, което имаше нужда да приемат те, да могат да се да положат делото, има да беше Святия Дух и Бог ги изпрати. И сега какво стана? По-напрежение, малко по-късно в съвет, я на последите, Петър стана проповяда. Проповяда в един миг 3000 човека повярваха. После още 5000 човека. Страхотна работа. Обаче той беше еуфорията. Но дойдеха изпитанията. Видиме, един човек беше куц. Те се помнили за него и той стана да почна да ходи. И оттам вече тръгнах вече. Казаха, в че ми изцелявайте и тръгна вече конфронтацията. Обаче вижте какво си каза Петър каза. Те забраниха на Петър да говори за Бога. Тогава станаха просвещеникът и всички, които бяха с него, съставляващи ръке с секта, те изпълнени с завист, сложиха ръце на апостолите и положиха в обща тъмница. Но ангел от Господа през нощта от улицата, тъмницата те ги извери. Идете и светска и продължавайте. Сега дума, виждаме, че нямаше такава сила, която да спе християна да бъде свидетел за Господа. И тогава отново ги върнаха, после ги хванаха и казаха, строго запретихме да не получавате от това име. Но ето, изпълни се Иерусалим с учението си, възнамерявате да докарате върху нас кръвта на този човек. Сега те продължаваха и тогава Петър ще каза сега, Петър не се плаши. Петър каза така, подобава е да се покаяме на Бога, а не на човеци. Сега Бог ни казал вас това да правим. Сега човеци могат много неща. Те въпреки, че биха ги по-късно, вкараха ги затвора и там ги биха. Обаче имаше един мъдър човек, Гамалиил, на тихо каза. Така, внимавайте, това учение, което говорят тези хора, ако от човеци, то ще отпадне, ще отчеме. Но ако от Бога, внимавайте да се окажете и богопротивници. И разбира се, това слово наистина, Гамалиил беше така личност, духовна личност, която наистина имаше име. И те го послушаха. И като поиха апостолите, биха ги отново. Им казаха да не говорят в Исусовото име и ги пуснаха. Обаче какво направиха апостолите? Отказаха се. А те се отидаха от Синедриона възрадване, за гдето се удостоиха да претърпят опозен за Исусовото име. Значи, те не само, че не спряха, но се радваха, че Бог е с тях, им дава сила и да ги бият, какво да правят, те ще положат. И ние къде престанаха да получават и да благовестват и в храма и по къщи чрез Христос. Всеки храма и по къщи продължаха да си, въпреки изпитанията. И много пъти си казват, Господи, сега никой не нагони, а нас няма. Тогава хората ги биеха, ги убиваха, обаче продължаха. Знаете, по-късно Стефана бяха заскамани, тя не се много Якова богобездавиха. Това са сериозни неща. А в Захария 4.6 Словото Божие казва така, не че сила, не че злост, че Захар ми казва Господ следите. Че именно Святия Божий Дух дава силата на християните да вървят до край и да продължават напред. Сам човек по себе си е слаб човек, няма как да преуспява. Но Бог е този, който дава силата. И сега, няколко предупреждения от Словото Божие, вече ще казвам, защо от Словото Божие, за хора, които са върнали. Имаше едни хора, които бяха ученици на Господа, и една 6 глава. И част от тези ученици, и също ги пращат двама, помните там, те вършиха много неща в името на Исус, като се върнаха при Господа, казаха, Господи, в Твоите име, беседи се покоряват, става човек се знамение, става голяма работа. И той ми каза така, не се радите тези неща, но се радите, че имената ви са в небесата, това беше радостта. И после в Евангелие не каза, че когато ти си им говориш, който не иде от тялото ми, ни пият към теме, няма дял с мен вечността. Те даже не разбраха духовенството на Словото Божие. Ще говори за себе си като жертва, който не приеме жертва, който не приеме като цялото, който направи това късна, няма дял, няма как да спаси човек. А те ме казаха, о, тежко е това учение. Казаха така. И мнозина от учениците му казаха, тежко е това учение, кой може да го слуша? Това беше началото. Когато човек почне да си съмнява в Словото Божие, винаги наистина има последствие. И каза така,
Поред това мнозина от учениците му отстъпиха и не ходиха вече с него. Учениците му, които имаха дарби, които вършиха неща, едно слово да към тях се съблазниха. И тогава Исус иде при Петър и му каза: Петър, вие си ходите? При апостола Петър. И Петър, той му каза: да не искате вие да си ходите. Симон Петър му отговорим: Господи, приколът им, само ти имаш думи на вечен живот. И ние вярваме и знаем, че ти си Христос, Син на живия Святия Бог. Този, който е повярвал Господа, той не се съблазнява, той не се съмнява, той просто вярва в Бога и продължава с Него. След това каза при малко изпитанията, през които преминаваме, понякога стават причина за хората, които са приели Господа с неправилно учение. Ще кажа, защото как е при малко. Предлага са хората много неща, които Бог ни предлага. Цветя и рози, няма да е проблеми, всички проблеми ще се разреши в един ефект на око, ще стане така цветя и рози. И хората казват: уж, стана християн, проблеми станаха повече. Положението стана по-тежко. И понякога хората казват: той не е за мен точно преди това. Изпитанията Словото Божие в 16 глава в Деяния, Павел и Сила създават църкви и после ги нагриждат и казаха така: и утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянстват до верата и ги учиха, че без много скърби трябва да влезе в Божие царство. Защо скърби? Защо трябва да се скърби? Ами трябва да осъзнаем къде живеем. Библията казва, че целият свят лежи в лукавия. Това е духа на този свят. И ако човек си мисли, че като Божий човек, Бог напази, но духа на този свят е срещу нас, атаките идват срещу нас. Те не са срещу този свят. Виждаме хората този свят, ядат, пият, ни им пука. И кажем: как живеят спокойно? А при нас идва атаката. Но Бог казва: от тук. Бог е с нас и той наистина този, който ни пази. Семейство Словото Божие, Йоанна 15 казва така: ако мен не гониха, и вас ще гонят. Ако мен не приемаха, и вас се наприемат. Защо и когато тези неща? Вижте, това предупреждава апостолите и в частност днес гледа към църквата. И трябва църквата да бъде екипирана и да бъде готова на всичко. Тя ще казва защо и към тези неща. В момента в Нигерия мисля, че от година сам има много убийства, убийства. Се приемаше в Индия, на други места имаше. Това е реалността. И никой не знае къде до къде какво ще стигне. Но тя бъдем готови. Казва така: ако света им мрази, знаете, че мене преди вас се мразил. Ако бяхте в света, света ще даде своето. И преди не света, но аз избрах от света, затова света ти мразим. Помнете думата, която ви казах: слугата не е по-голяма от господаря си. Ако мене гоняха, и вас ще гонят. Ако се запази моето учение, и вас ще пазят. Но защото ще ви сторят преди моите име, защото не познават онзи, който ме пратил. Виждаме тези неща, които ще идват срещу нас, като Божии деца. Сега Исус беше си отидем, но не носим себе си Христовия Дух, Свети Дух. Нормално е дявола да иска да атакува, но Бог е този, който ни дава сила. Словото Божие каза: този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Сегашният свят като цяло е причина много и хора да отстъпят. Знаете, Словото Божие имаше един човек, Димас, който беше съратник на Павел. И вижда така, че Димас обикна този свят си и му остави. Не мога да даде помощта с вярата, но виждам, че света някакси действа съблъдително към хората, които дават прекалено място на него живота си. И Словото Божие наистина насърчава да не обичаме този свят. Словото Божие казва: който намрази света, ще го запази за вечен живот. Този живот. И обичам света като цяло си има своите изкушения, има своите хубави неща, ако мога така, но знаеш, че за завесата стои дявола. И той така изкушава хората. И затова Исус каза: не любете, чрез Йоан, не любете света, нито който е света. Ако люби някой света, него няма любов към Отца. И така, защото всичко това е света, похота на плътта, пожелата очите, щастливият на живота не е от Отца на света. Света преминава из похотите, а който върши Божията воля, пребъдва до века. Виждаме докъде ще дока света, до ада. А Бог каза: имате вече от мен. И тук в Матея 6:20, самия Словото Божие каза Исус: никой не може да се дома господаря. Виждаме, има Бог, има и дявол. Има ангели, има и демони. Така че, докато Бог иска хората да вярват в Него, да живеят с Него и да бъдат с Него, дявол иска хората да се съблазняват и да бъдат в самата кошарата от този свят и да падат. Това е целта на дявола. Но от нас зависи, разбира се, по кой път ще тръгнем и кой път ще поемем. В Йоанна 10 се казва така: край се идва да открадне, закони да погуби. А Исус каза: аз дойдох да имате живот и то изобилен. Значи виждаме, че при Господа има живот, има надежда, има бъдеще. А докато дявола
показва този свят и даже вчера се раздавах такава тези неща, това. Хората си гледат да виждат, казват, яш пи сега, това е живота, дай им кажа дявола. Това е, което виждаш, това остава. А докато Бог каза, не, това е за тази земя, има нещо по-ценно. Приеми ме и ще разбираш кое има за тебе. И човек, когато повярва, тогава ще разбира. Помните, когато Марта и Мария бяха там, и тогава Исус каза, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Те повярваха на Господа, отвориха капака на гроба, Лазар излезе. Чудесата идват тогава, когато вярваме в Него. Ако съмняваме, ако наистина притесняваме за нещата, да кажа, човек наистина може да заблуди от пътя. Но, ще изпитаем, винаги ще има. Да, Словото може пряко да не разберем, може да е тежко, но продължава да върши с вяра в Господа. Вижте, в Евреи казва така, това е един от последния си го ще говоря, защото е нужно търпение, тъй като извършите Божията воля, да получите обещаното. Вижте, така търпение, нужно търпение. Ще говорим по този път, но трябва да е търпеливи към това, което ще преживеем. Защото ще твърде малко време, ще дойде този, който има доля и ще се забавя. А който е праведен пред нея, ще живее чрез вяра. Но, ако се върне назад, няма да молим в научата ми. Тогава Исус каза, ако говориш с мене, ще бъдеш спасен. Ако се върнеш, това е избор. Бог не го ни трябва да търси кое къде е. Да. Всеки прави свои избори, така че наистина е важно човек да разбере. От него зависи кой път ще избере. И така за така. Ние обаче не сме от тия, които свършат назад, да се погубят, а от тези, които вярват, спася душата им. Слава да бъде на Господи. Искам така да кажа нещо, което така завърша така едно като резюме. Сега живота ни с Бога започва от тази земя и продължава в небето, говорим за християните. А тези, които не вярват в Господа, за жалост, ще до небето само за малко, да чуят от Бога тия думи, но ще не те познавам. И зато вече големия бял престол, когато Бог ще ги хвърли в ада. Това е самата истина. И с това ясно казвам, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота. Никой не ходи престол съм чрез мен. В Йоан 10 така, аз съм вратата. През мен някой ще е спасен. И сега ще изпят езика така, към мен понети и спасение бъдете всички земни краища. Аз много сигурен, който се бъде моят цитиран. Това е апел към хората да дойдат, да спасят. Но когато човек наистина съмнява в това, което Бог предлага, и така се живее в този свят и не ще бъде изненадан, но неприятно. Когато ти при Бога, когато Бог покаже, те познавам. Нека Бог да благослови, така да останем във вярата, да не се притесняваме от нещата, които трябва да извървим. Да, понякога може да е трудно, понякога може да не разбираме, но да продължаваме да вярваме, да дадем вярата си в Господа и знаем, че това е пътят. Нека Бог да благослови.